Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Емил Илиев се интересува от това до каква степен Михаел Шумахер, Рос Браун и Ники Лауда имат заслуга за това Мерцедес да се превърнат в толкова доминиращ шампион през последните години. Мисля, че тази тема наистина е доста дълго разисквана през тези 8 сезона на тотална доминация на Мерцедес. Имат заслуга, разбира се. Всеки един от тях има различна заслуга в изграждането на Мерцедес като суперсила в формулата. Значи, Рос Браун, разбира се, може би има най-голяма тежест неговата работа, защото той изгради отбора, подреди го, спаси изобщо цялото предприятие в Бракли от фалит, след като Хонда се оттеглиха от формулата и общо взето постави основите на това, което след това се доразви като много силен екип. Ники Лауда имаше много специфична роля в политическо отношение. Отново в така създаването на връзки с ръководството на формулата в лицето на Бърни Еклстън, с доброто прочитане на правилата, които тогава се залагаха за това какви да бъдат автомобилите от 2014 година. Естествено, с бързото транслиране на тази информация към екипа. И не на последно място, разбира се, с преки ангажимент, който отбора успя да ангажира Луис Хамилтън в тима. Защото човека, който реално го покани, който го убеди да премине от Макларен в Мерцедес, беше Ники Лауда. И след това вече Бърни, но този, който го заведе при Бърни и така му подсказаха, че Мерцедес ще бъде следващото голямо нещо във Формула 1, е Ники Лауда. Дори само тази роля е достатъчно важна за развитието на Мерцедес, плюс всички други политически, как да кажа, имиджови, защото Лауда беше реално говорителя на отбора, този, който разясняваше тактиката, причините за това как те излезнаха пред останалите. Той е изключително наясно, беше Ники с всичко и за мен той има важна роля. Шумахер също има роля от гледна точка на две неща. Първо, че неговия ангажимент в Мерцедес постави отбора в друга орбита, спрямо това, което той се намираше преди това. Значи, самия ангажимент на Шумахер даде повече светлина, даде възможност за финансиране, ако щете, за интерес към Мерцедес. И работата му като пилот с огромен опит, който изграждаше някои от компонентите. Да, колата не беше пряко направено от Шумахер, защото съм чел подобни неща, нали? Но той работеше много по изграждането на шасито, в което след това беше вградена задвижващата система. Самият опит, който Шумахер имаше при работата си с отбора, беше важен за отбора, защото този отбор преди, като Хонда, окей, бяха работили с Дженсен Бътън преди това, с Жак Вилньов, ако щете, още доста години преди това, но когато ти работиш с някой като Шумахер, получаваш едно друго разбиране за начина на работа. И вече когато Хамилтън дойде при тях, те имаха и в някаква степен по-добра комуникация и със самия Луис. Можеха да извлекат повече от него. Така че те са винаги важни елементи, които изграждат един отбор и му поставят така началото на едно добро развитие. И затова винаги казваме, че един отбор никога не се създава просто за един сезон. Нали? Няма такъв тим. Всеки отбор стъпка по стъпка, в продължение няколко години достига до най-добрите си резултати. Може би този период става се по-дълъг, защото е се по-сложен. И ако преди, примерно, годините на Бенетон, да речем, бяха необходими около 5 години, за да направиш един шампионски отбор или Рено, след това този период доста се удължи. Така че да, всеки един от тях има някаква роля. В крайна сметка, обаче, тези, които обраха лаврите, бяха появилите се малко по-късно в футбола личности като Тото Волф. Защото Тото Волф пое и ръководи наистина безупречно един вече
изграден отбор и беше за мен лично много жалко, че те освободиха Норбер Халк, точно когато Халк трябваше да започне, примерно, да получава дивидендите от своята дългогодишна работа. Защото и Норбер Халк е един от хората, които са вече забравени, примерно, в тази работа. Окей, Норберт също имаше доста проблеми в предходните сезони, в работата си с Рон Денис и така нататък, но примерно решението за обособяване на отделен отбор, за купуването на Браун от Мерцедес е в най-голяма заслуга на Норбер Халк, който наистина е забравен. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.